куршум. Но ти ще бъдеш ли до мен? Ще плачеш ли с мен? Боли ли те за мен? Истински ли си към мен? Обичай ме на време, никой не е съвършен. Съм добър човек с чисти намерения. И щом приятел е в беда, имам за всичките му беди решения. Имам нещо да ти споделя, но нямам ти доверие. Щото малко хора са до мен, ако не съм на положение. Мамо, кажи ми за проблемите решения. Мамо, разбери ме, търся чисти отношения. Света потъна в болка целия. Господи, къде ми е душата, някой взели я? Ти ще бъдеш ли до мен?